Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Аз съм Александър Владимиров, а вие сте с поредното издание на Имате думата. Днес е интересен ден, както може би по-голямата част от вас вече знаят. Стана ясен евентуалният кабинет на Борисов 3, така ще го наричаме най-вероятно през следващите години. Утре предстои той да бъде гласуван в Народното събрание. Поради което днес сме поканили нашия гост, за да си говорим именно за състава на този кабинет и за това какво го очаква този кабинет за в бъдеще. Казвам добре дошъл на Евгений Петров, издател на електронния вестник ВВСТ. Здравей, добре дошъл. Здравей. Началото на месеца отново съвсем редовно и съвсем регулярно. Това си е традиция, както знаете, уважаеми зрители. Господин Петров ни гостува в началото на всеки месец. И не мисля, че имаме по-подходящ гост, с който да изкоментираме темата, която сме поставили днес. Господин Петров, ви запознахте се с състава на новото правителство, предполагам вече. Проекто правителство. Да, нека така да го наричаме все още. Не, само да кажа, защото идвайки насам чух най-различни коментари, едно от което, че все пак той е на около 2 часа и евентуално може да има някакви промени, въпреки че това за мен е почти изключено. Т.е. до момента, в който утре ще бъдат предоставени на президента Радев. Изненадва ли ви нещо в този проекто кабинет? Честно казано, не. Честно казано, не. Според мен, значи, колегите започнаха веднага с някои изненади и по-скоро това бяха някои промени в последния момент, които се наложиха и заради които според мен така екипа лидери на партии бързо се събраха днес след обяд след 1 часа при Борисов. Но изненади като философия няма, според мен поне. Няма нещо, което да контрастира на онова, което беше обявено първо като програма и след това като коалиционно споразумение. Тук просто да напомня, че наистина много стилно се мина по този етап. Първо програмата, след това споразумението и накрая вече... Не изчистим състава. Да, персонални състав. В края на краищата те трябва да изпълняват това, което ще решат. Ако първо бяха поставили имената, след това не се знаеше точно какво и дали точно тези имена са подходящи за това, което биха се споразумели. Тъй като споразумението е факт, вече съвсем логично и мисля, че това е подредба. Това беше правилната подредба. Две думи, това беше разумно. Разумно или не, но голяма част, става ясно днес, че голяма част от кабинета е в голямата, може би да кажем, 2/3 се преповтаря с това, което сме виждали до сега в кабинета Борисов 1 и Борисов 2. И за двете не, но според мен има логика в това. Значи, ако приемем, че кабинета Борисов 2 е един сравнително успешен кабинет, поне от гледна точка на... Оценяваме го като сравнително успешен заради нашите впечатления и заради резултата от изборите. Поне от гледна точка на макроекономическите показатели. И дори ако щете масовите политически коментари, защо Борисов примерно трябваше, той вече даде няколко пъти отговор на този въпрос, но защо примерно Борисов трябваше да връзва резултатите от президентските избори с евентуално бъдеще на кабинет. Той го обясни няколко пъти. На мен специално в началото не ми се струваше така достатъчно убедително, но взех да си мисля, че едно такова пречистване мисля, че не навредих, напротив. И в крайна сметка може да се окаже нещо положително. Толкова доколкото в парламента вече има 5, а не 8 партии, ми струва, че... Както това е една казва, добра гледаме, тенденция. Гледаме в правилната посока, да. Ако щете, дори оттам го погледни. Тоест, да разбираме, че според вас и благодарение на това каква е макроекономическата оценка и оценката на повечето политолози, анализатори и оценката на самите предсрочни избори показа, че всъщност България не желая някаква коренна рязка промяна и промяна на курса в сравнение с това, което се случваше по времето на кабинета Борисов 2.
И затова съвсем логично идва голяма част от кабинета Борисов 2 да се повтори и в Борисов 3. Така като гледам, колкото и да е странно, едно от най-важните, може би най-важното министерство, финансовото министерство, просто ще... То според мен най-безпроблемно. Освен, че Горанов просто с една малка пауза пак ще бъде финансов министър. Най-вероятно не с огромна доза сигурност ще върне вечния и много голям професионалист, вечния бюджетар Кирил Ананиев. И честно казано, не мисля, че ще има някакви проблеми. Но това е само един пример, защо трябва за тази приемственост. Аз я виждам и на други места. Въпреки, че понякога имаше критики, беше до някъде неглижирано но една Ангелкова с ролята си държавата по-скоро да не пречи, отколкото да помага на бизнеса, се справи прекрасно с тази задача да бъде партньор на бизнеса в туризма. Туризма има страхотен ръст. Ето и втори пример. Красен Кралев също. Ако трябва да изброявам и другите. Така че това е напълно нормално. Аз не мисля, че някой трябва да сменя министър, само за да каже, че се започва нещо ново. Всъщност, едната теза е, че трябва да се започне нещо ново, а другото е да се продължи нещо сравнително добро, което е направено. Разбира се, има още много. Аз мисля, че това определение надграждане го взеха всички политици на въоръжение. Не само Татърна от ГЕРБ, но го взеха всички политици на въоръжение. Тая дума някакси пасна. Общо, ето това означава някакво развитие. Добре. След малко ще минем и към хората, които са предложения на патриотите, но докато сме още в, да кажем, квотата на ГЕРБ, има известни лека доза размествания в състава и те не са смения, по-скоро наистина са размествания. Виждаме, например, Екатерина Захариева от правосъден министър, отива във външното министерство. Как коментираме този казус? Като тя запазва, освен, че е министър на външните работи, трябва да кажем, че запазва и ресора си на вице-премьер по съдебната реформа. Наблюдава съдебната реформа. Вижте, Екатерина Захариева е един дялан камък. Малко клише, нали това, но... Тя в първия кабинет на Борисов, тя беше заместник министър на Плевнелиев. Тя беше в екипа на Плевнелиев. Тя беше и вице-премьер в служебни правителства. След това в Борисов 2 сега. Вижте, съдебната реформа никога не е достатъчна. Има много критици на съдебната реформа. Има хора, които смятат, че една такава изключително тромава, изключително консервативна система, много трудно се променя. На всеки от нас не си иска това да стане по-бързо. Но ми се струва, че съвсем обективно Захарева направи много в тази област. Защото да не се връщаме на вечните спорове назад за конституционните промени, но така или иначе в един момент нямаше изход. Другия вариант, нали, ако не беше направил този компромис, това означаваше изобщо да не се събере конституционно мнозинство. Ние прочути 204 гласа. Ако ги погледнем обратно, примерно ГЕРБ, както всички обвиняват, беше гласувал против, реформата нямаше да събере 121, тя щеше да спре просто. Тоест сега, дали Връбче в ръката или Сокол в небето, това е, нали, старо колебание, но така или иначе нещата при нея тръгнаха. И мисля, че тя има огромен вече управленски опит. Не избягвате ми въпроса ми, който съм сигурен, че разбирате. Какво, как да тълкуваме това, че тя от правосъден отива външен министър, за сметка на това имаме друг правосъден министър? Госпожа Цачева. Да. Цецка Цачева е човек, който независимо, че не успя в борбата за президентския пост и преди, по време на самата кампания и след като загуби, много хора, и то не само от ГЕРБ, отбелязаха, че Цецка Цачева е един много голям професионалист. Това е безспорно, мисля, и дори в средите на опозицията. Освен това, но когато казваме юрист, именно за това казвам, и не само от ГЕРБ.
и така непридобрени хора, че дори хора от опозицията, че тя е един добър професионалист, но тъй като говорим за съдебна реформа, тя е юрист, тук си имам предвид, че тя е един добър юрист, определено. Тя познава логиката на това, което трябва да се промени. Така да го кажем. Сега, това обаче натоварва с много сериозни ангажименти. Ако ние кажем, да, Цецка Цачева е добра, Цецка Цачева знае логиката на промените и знае какво може да се направи, от тук на след, лично аз ще очакам да го направи. Защото действително, поне според мен, съдебната реформа е един почти непрекъснат процес. Няма случаи, в които приема някой да каже, ето завършихме реформата, е едно прекрасно работеща съдебна система, такова нещо няма. То важи не само за съдебната система, то важи за всичко, живота се развива изключително динамично. След това, така, знаете ли, аз мятам, че целият екип на ГЕРБ, включително и Бойко Борисов, дължеше този жест на Цецка Цачева. Тя има своята, съжалявам, не обичам тази дума, експертиза, и тя трябва да се реализира по някакъв начин. Има много сериозен управленски опит и като председател на Народното събрание. Така че да, аз не виждам проблем. Аз, между другото, си позволя да ви противореча тук. Вие го наричате, че това е жест, който екипа на ГЕРБ целия и цялата партия дължи на нея, но за мен това не е жест, защото жест според мен е нещо, когато е ситуация, в която дори да не го е заслужил напълно под някаква форма възнаграждение за нещо друго, докато Цецка Цачева не, според мен не получава този пост само защото по някакви политически причини ГЕРБ са и длъжници. Напълно съм съгласен. Аз обаче да напомня, че аз казах освен всичко друго. Да, значи се съгласявам. Да, разбира се. Още един казус с разместване на така или иначе министри, които бяха спрягани за почти сигурни. Госпожа Павлова от регионалното министерство, където изкара два мандата, т.е. мандат и половина, отива на друг пост, а не е заместник. Сега, гледна точка, че нейният заместник става титуляр. Това е добре. Човек от екипа продължава това, което се прави до момента. Още повече, че тук в много голяма степен роля имат и самите агенции, да речем, като АПИ, като агенция пътна инфраструктура. Но специално за Лена Павлова, тук си позволя да говоря като журналист, който е събирал информация от различни източници. Според мен, освен всичко друго, а то друго всъщност може би нямаше, но сериозна роля за това разместване в последния момент изигра многодневната, многоседмична, да не кажа месечна атака срещу Лена Павлова, специално от опозицията, то конкретно от БСП. Завършила с безумния спор завършила цената на чантите. Безумния спор за цената на чантите, но започнала с санирането, с много големите неистини за санирането, тъй като санирането не може да ме съди, аз мога да кажа, лъжа, нали, за санирането. Но много, много сериозни неистини, много провокативни неща около санирането. Продължили с едни проблеми, свързани с една от магистралите, с едни 50 милиона. Други поръчки и завършило наистина с тази с това безумие за чантите. И казвам безумие не за да повторя част от впечатленията на мои приятели по социалните мрежи, защото искрено мразя сиромахомилството. Аз изпомням, вероятно и вие си спомняте какъв вой настана около кетеринга за правителствения самолет, където имало, казаха там, някакъв джин, който общо взето струва 20-20 няколко лева бутилката. Предполагам, че го взимат по-евтино или на едро. И цената на фъстъците. Имаше някакъв проблем, защото трима министри са летели в един хеликоптер, нали, до Разград. Специално тези, които не знаят, не са били в казармата. Пожелавам и 15 минути да полетат на Ми-8, да видят за какво става дума. И изобщо цената се оказа 2900 лева, иначе трябваше да пътуват три кортежа. Изобщо това са някакви странни неща. Ние много често си напомняме, че сме държава в Европейския съюз. В една държава в Европейския съюз да питаш сега някой защо има такава чанта. Аз си спомням, че на времето Емела Тем ходеше по
по едни големи наводнения с така, официално облекло. И Емилия Масларова, може да примери. Чантите на Емилия Масларова също бяха впечатляващи. Това трябва да се напомни на колегата, доколко е колега, пиарката там, на която пусна това нещо. Така че... Добре, но ресора на... Да се върнем пак на мисли. Ресора на Лиляна Павлова е членството, председателство на Европейската комисия. Да, и сега тук част от колегите, журналисти, анализатори си задаваха въпроса, добре, сега какъв е този министър за две години, няма и две години. Аз първо не съм сигурен, че гледат в правилната посока и второ, дори да се окаже, че е за толкова, защото гледат механично до коя дата точно е председателството. И аз тогава спокойно мога да си направя обратната прогноза, че след това може да се върне някакъв друг пост като министър. Така че от тук, виж, докато това правителство не мине така дадените му с годините наложила се практика 100 дни, трудно може да се каже от кого какво се очаква. Аз, примерно, бих могъл да кажа какво се очаква от една Лиляна Павлова, ако тя си беше продължила, но с голяма степен на вероятност мога да кажа същото, че това като политика, която е заложено в програмата, ще продължи. Първо, защото министрите са важни, безспорно са важни, но една степен по-важно е политическите решения като програма и концепция за развитие. А това, че ще я прави нейния заместник, много често заместните стават титуляри. Това е нормално израстване. Самата Лиляна Павлова беше заместник на Плевнелиев. Самата Лиляна Павлова беше заместник. Влади Горанов беше заместник на Дянков. Много млада. Ивайло Московски беше заместник. Именно това имам предвид. Че в края на краищата тук виждаме някакво развитие, някаква последователност. Че тия хора знаят нещата, как да кажа, в основите на долапа. Съществува е, че такива въпроси, защо не е нужен такъв министър за председателството. Тук е момента, може би, в който трябва да благодарим на някои хора, които до сега бяха вице-премиери и отговаряха за подготовката за председателството. И в момента сме стигнали до подкрушата, както се казва. Самия, ако говорите за Деница Златева... И за по-назад също бих се върнал. Самия факт, че Борисов предложи тя да продължи работата си, значи беше колкото и едно желание да се демонстрира някакво обединение поне. Говоря в парламента между политическите сили. За да бъда максимално ясен, визирам още един вице-премьер жена в кабинета Борисов 2, която се нарича Миглена Кунева. Изключително много отговаряше за това. По времето, по което Меглена Кунева отговаряше, и след това Борисов каза, аз го поемам на лично наблюдение, стана ясно, че по принцип, който и да стане премиера, винаги отговаря. Така че... Това е доста хубав, хубав извод. Това е по принцип. А що от нас до България, Борисов отговаря за всичко. Че някъде, ако сложи някоя бариера там по някой път в Криморето, тия да я дигна Борисов. Но, и ако кумшията си разхожда кучето в градинката и кучето му върши някакви неща, пак е... Нито го казвам с някакъв упрек, нито го казвам с някакви ирония. Просто така се сложи нещата в България. Значи от една страна той има такова поведение, такова излъчване, от друга страна трябва да си дадем сметка, че с разлика от около две години, от 2009 година само неговото име и от преди това само неговото име се споменава. Така че... Аре, понеже ни остават около две минути до края на нещо предаване, да кажем някои думи за хората на коалиционния партньор, на Обединените патриоти. Ако се вгледаме в... Т.е. какво се гледаме в... Ако погледнем ресорите, макар и в кавички, това, което ще наблюдава двамата вице-премиери на Обединените патриоти, виждаме, че това са точно тези неща, за които те в техните програми, още преди да стане обща програмата, в техните програми, в техните предизборни платформи винаги са настоявали. Нали, демографския проблем, демографската криза, вътрешната сигурност,
до голяма степен икономическата политика, до толкова, доколкото един Валери Симеонов винаги е имал много сериозен афинитет. Т.е. много сериозни пристрасти и критики към, да речем, към енергетиката. Самия факт, че ще трябва да се това увеличение на пенсиите, което те постигнаха, така че това е напълно нормално. Сега, аз, примерно, не мога да кажа един министър на труда и социалната политика дали е от квотата или предложение на патриоти, защото Бесепеков си един изключителен професионалист, така че когато някой предложи нещо, други го приеме, защото наистина той е читав човек, да се говори за квоти ми е малко трудно да... И с едно изречение за председателя на Института за дясна политика, господин Нено Димов, който се очаква да бъде министър от квотата на Патриотичния фронт. Обидени патриоти. За мен то е едно попадение, не само защото теви, които са го предложили, които са го приели, си спомнят, че той е професионалист в тази област, защото той беше заместник-министър по времето на Костов, а и защото очевидно има някои виждания за правилното развитие на цялата система. Аз лично очаквам най-после да се разреши проблема с втория лифт на Банско. Ако трябва е конкретно. Добре, благодаря много за вашето участие днес. Дами и господа, това беше Евгений Петров, издател на електронния вестник ВВести. Благодаря ти много за днешното участие. Това беше всичко от нас за днес, уважаеми зрители. Останете с централната емисия на канал 3. Новини, а ние ще се видим с вас отново утре в 17:30 в ефира на Имате думата.